сега ще играем Squid Game. Казва се In Games. И абонирайте канала, махнете видеото и ударете камбанката и хайде започваме. Ела в кръга. Ела в кръга. Айде. Ела в кръга. Аз съм в кръга. Ти влезе ли? Аз не те виждам. Чай да те потърся. Айде тук си. Ти си 0,92, аз съм 315. Да. Гледам отзад на Sweet Games-ката буза. Номерата. Тук само да не ни застрелят ти са. Няма да застрелям. Ето го, стига го. Идем до къде ще стигнем. До къде ще оцелим и дали ще успеем да стигнем до финала. Представете да видите. Айде започва. Скоро вече По-първата игра. минем цялата игра. Squid Game. Да. Сега ти къде си, бе? Какво ми излиза тук, бе? Изчезай, бе. Пак ми излезе нещо на екрана. Ти къде отиде сега? Ето та. Айде да ходим. Айде. Идваш ли? Идвам, да. За тебе съм, изгубих те. Ти си до мене, бе. Как съм те изгубил, бе. Тук скипвай тук. Знам. Добре дошли, играчи. Айде, започваме. Не знам ти обаче дали се чуваш във видеото. Намалил съм звука на играта. Да се надявам, че се чуваш. Ами започваме хора игрите. Да. Ти къде си сега? До мене. Добре. Там. Айде. Влизай вътре. Айде. Сега къде си? Не знам. Ела на първото, ела. Къде ти сочи стрелката? Тук ли си? Не, тия почнаха да се бият. Отваря се. Сега ти къде си? Да застана до тебе искам. Само че ще намеря ли? Не знам. Ето с какво е, бе? Не си ти. Ето та. Това е тук. Ги харесвам, пуснахме. Чай, ще те взема. Ще ти помогна. Не мога. Трябва, когато си ранен, да те взема. Мога да го направя. Добре, оцеляваме. За тебе съм. Това го простреляха. Добре. Колко време остава? Има 2 минути. Много време има. Само пак да не се бъгни
и да ми каже Green White и после Red. Много бързо. На това ще му помогна. Ева тук. Не ми дава. И като ми дава, няма да го помогна. То дава ли ми? Не. Айде, чакай. Сега ще успеем. Айде! Аз съм тук. Успя. Ти знаеш ли, че като натиснеш едно, можеш да удреш. Като натиснеш едно. Който прибива, ей! Ела тук ти, бе! Ей! Това ще го пребия. Така. Така се пада, бе. Превика го. Сега ще ти върна за тебе. Сега ще го ударя то. Бам, дари ти. Опа! Аз тебе ли ударих, бе? Опа! Без искам. Аз как не го ударя, пак удрям тебе. Чакай се. Сега ще успея, гледаш. Да почна другата игра. Опа, тук вече мога да го бутам. Кой е той? Ето го. Ето го този дета па премаза. Белия. Видя ли му? Ева тук. Бам! На ти, бе. Гадино. Ева, бе, гадино. Ето го. Ще само да ми се заради. Ама кой от двамата не знам. Няма да се занимавам, не знам, аз се обърках. Знаеш кой въобще не който ще ще го ударя се. Не знам. Той ме удари мене, бе, Елиминирам. Елиминират играчите. Добре. Чая да не оцелят мене. Случайно. Пари си тук. То след дето ме удари тук. Сега ще види. Само да го пипна. На ти, гадино. Щяха да го убият. Аз го бутнах и щяха да го убият. Мале как щях да му го върна. Не. Ама и мене ме оцелиха. Не ме оцелиха. Разминаме се. Мале как щях да му го върна. На този. Буквално го бутнах и щяха да го убият. Идвай тук, Стилко. Ти си зад мене. Втората игра. Да. Сега тук бисквитите сигурно. Ти... Айде тук да влезем. Идваш ли? Да. Тук съм. Трябва да си направим снимка. Четето тук е. Къш тук. Искам да си направя снимка. Къш тук. Бе. Опа. Правя снимка. Тръгвам. Кой ме удари, бе? Кой се смее да ме удари, бе? Идваш ли? Да, идвам. Идвам. Тук съм.
Ти къде си? Ето та. Айде, почваме. О, гарда ме удари. Ей, ще му го върнат на този гард, ще види. Ще го пребия. О, кой ти бе? Каква е тази бисквита? Дето ми се падна. Коя форма? Охо! Добре, не чак толкова трудно, бе. Ще се справя. Така, трябва в очертанието да стоя. Трябва да съм много внимателен. Опа. Трябва да направя това човече. Добре, опа. Без малко да изляза. Добре, полека. О, не! Тук на коса ми се размина. Въй. Леко. Леко, ако има 30 секунди, аз няма много да свърша до това време. Да има още време. Те ли? Аз съм жив все още. Не оставя бисквитата. Правя си човечето. Добре, аз продължавам с тия комря. Ще се помъча да стигна до финала. Полека. Не! Въй! Малека, ще да го прецакам. Полека. Yes! Успях! Я ти къде умра. О, не! Ето го стелко. Ето къде умрял. Ти на какво беше? На каква бисквита? На трудно ли беше? Звезда. Аз бях едно човече. Ей, то се гард ме удари. Видим аз до къде ще оцеля. Защо ми се беше качил на главата? От косе ще трябва да взимаме. Аре! Ай, мъкнете се от тук, бе. Айде, не! Вашата кожа. Стига, бе! Стига, ма, бива, ей! Стига, бе! Сега то ще види. Ти на какъв ми се правиш, бе? Сега ще го ударя то. Че само да ми се заради бутането. Направо те ще го оправя. Не! Ще му застреля тук, бе. Кой има бутна тук? Аз не мога да взема, бе. Аз стига, бе. Не мога да се взима. Значи, къщ тук. Аре, бе, не мога. Най-после. Оп, взех си тук. О, вилица. Оп. Сега ще ям. Тук пък предлага друго. Чай малко. Не ли то дето ма бутна? Добре, ако сега някой ми се преди тук, направо ще го пребия. Аре, то почна. Трябва тук да оцеля. Хора, почна. Битката почна. Искам да си го върна на един тук. Където е? Дето ма буташ много. Кой ма удари тук? О, не! Аз ще умра! Просто ще бягам аз. Просто ще бягам. Ти с кой се закачаш, бе, гадино? Направо ще ви наръгам един аз на вас. Аз никой не мога да оцеля, аз съм просто трагичен. Аз ще умра. Аз съм просто трагичен направо. Защо не мога да оцеля никой, бе? Айде, нати, бе.
Бам!